Здравейте, приятели! В края на месец юли се срещаме отново, за да споделим удоволствието, което носят гледането и слушането на фолклорни музикални изпълнения от България и целия свят. И днес вие, телевизионните зрители, ще имате удоволствието да гледате премиерно записите, които направихме по време на 23-я Старопланински събор Балкан Фолк, 10-то издание на Българския национален шампионат по фолклор и 4-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2019. В края на предаването ще видите и класацията ни песен на месеца. Вижте кои са съставите, които сме подбрали за днешната ни среща сега. Днес първи в Балкан Фолк ще гледаме и слушаме мъжка фолклорна група Змей Горянин към Народно читалище Факел 1926, село Зверино, община Мездра. След песните на Змей Горянин очаквайте рубриката Откритие, която ще ви представим фолклорна формация Трапезица, Велико Търново. За днес сме подготвили да видите и една прекрасна композиция от музика, песни и танци на ансамбъл Разложки Мераци Разлог. В края на предаването ще ви припомним 4-те песни от класацията за този 7-ми месец на 2019. След краткия видеоанонс на това, което предстои в следващите минути, време е да ви представя първите изпълнители. Това са господата от мъжката фолклорна група Змей Горянин, село Зверино, община Мездра. Cinco de ouro e lubi ser.
Йовано. Йованче, твоята майка мори тебе не те пуща. Край мене да дойдеш, душо, сърце мое, Йовано. Срещата с господата от Змей Горянин, група, която е традиционен участник в музикални празници Еврофолк, сега предстои да ви запозная с един ново сформиран състав. Става дума за певиците и музикантите от фолклорна формация Трапезица от град Велико Търново. Йордан Иларионов е техен ръководител. Те записаха първото си участие в 23-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк през месец май, както и в 10-то издание на Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Гледайте ги сега и на телевизионния екран. Казвам се Йордан Иларионов, ръководител съм на фолклорна формация Трапезица, който е с две звена основно, оркестър и камерен хор, в случая трио, който е с диригент Димитър Михнев. Той има също голяма заслуга за нашето представяне. С какъв репертуар участвахте тук? С всякакъв репертуар, но предимно залагаме на северняшки, защото сме от Северна България, все пак нали сме от Велико Търново. А кога е създаден състава? Официално е създаден 2010 година. През годините имаше текучество, нали, някои се заминаха, други останаха, други дойдоха. Защо го нарекохте Трапезица? Ами защото мисля, че това е символ на Велико Търново и държим тук, родолюбци сме. А какво ви доведе на тази сцена? Как разбрахте за фестивала? Какво ви мотивира да участвате и в националния шампионат по фолклор? Самото създаване мисля, че следя фестивал Балкан Фолк, но
Но не сме се решавали до сега, сега се решихме да участваме. А пък и в този състав сме отскоро, от една-две години. И мисля, че има, сега има какво да представим. Продължаваме напред и след изпълненията на фолклорна формация Трапезица е време да ви срещна и с един още толкова интересен състав. Става дума за ансамбъл Разложки мараци. Самото име подсказва, че са от град Разлог. Техен художествен ръководител е господин Благой Юруков, а хореограф Райна Асева. Нека да ги гледаме и да им се радваме.
Mai la mai ca mine, tu mai la bașa.
идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието. Шестнайсти Черноморски събор Еврофолк. 4-9 септември 2019 година. Царево, Китен, България. Участници. Хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Приятели, след толкова различни изпълнения, време е сега за 4 песни, които имат особен статут в нашето предаване. Участват в класацията Песен на месеца. Това означава, че трябва да ги гледате и слушате още по-внимателно. Bye.
Ако имам муиста си, не ти давам да ги гараш, а то не е ли да ги гледаш? Аха! Аха! Бе улици имаш моме, дай да го целу! Лепа Мару Софиянку, Софиска дево! Някоя от тези четири песни, то гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Това е всичко. Аз ви казвам довиждане, до следващия път по същото време.